Дами и господа, този поздрав е специално направен за Борето, от Шекер Махала и за Иван Бездомника, за Ангел Черния, за играчите на Шекер Махала специално, за Борето, Тариката и Етела, на Пловдив и за Ниджея. Шекера, всички ги познават, те са мафия. Хайде брат ми Боре, покажи на тия хора как пачките вадиш. Всяка майка Боре патрона не ражда, той е вълк единак и Симан Буд силния прала, кабаба разтумен. Вали гарми на тази мафия, пак им върви. Шекената са хората, Яша баба, играчите на Шекера, душманен мударен. Тарикатите командват Шекера, няма да дубликат.